Здравейте. Сигурен съм, че всички казахте много интересна хореография. А другата част от това е доста нелепо. Но така или иначе, с всички вас това беше танц. Много е странно, че обикновено ние мислиме за танца в тази му форма. Във формата, която е поставена на сцена, която някой е измислил, която някой е подредил, друг е изпълнил прекрасно, не като този случай. Но, така или иначе, носи всички онези атрибути, които в нашите представи правят танца изкуство. А истината за танца, за нея искам малко да си поговориме, но преди това да ви кажа, че малко по-късно ще ви разкрия и какво е тази хореография, която видяхте. Танц. Какво е танц? Танца е, може би, едно от най-древните изкуства или най-древната форма, под която хората са опитвали да комуникират един с друг. Даже, може би, не точно хората са измислили. Защо? Защото основната медия на танца или изразното средство на танца е движението. Движението е нещо, което характеризира по принцип, някой ще каже, живата природа, но не само живата природа. Въобще съществуването като съществуванието като субстанция. Това, което задържа всеки един елемент, от който ние сме създадени, е непрекъснатото движение на електрони около ядрата на атомите, непрекъснатото трептене на тези атоми в едни молекули, които изграждат вещества, които изграждат съответно някакви материали или сложни молекули, които наричаме органични, които след по-късно създават живата природа. Така че всъщност истината е, че всеки един от нас познава танца и го разбира много преди още да се е замислил за това. Защото всеки един от нас танцува непрекъснато. Кръвта ни пулсира, кръвта ни изминава хиляди километри на ден, тя не спира, сърцето тупти, не мога сега да изчисля колко стоптения на ден, но всеки един от вас може прави при 7 пулс около 60 до 70 удара в минута. Умножете го, ще видите, че това са много туптения. Ние дишаме непрекъснато. Ако един човек може да живее месеци без да се храни, дни без да пие вода, то само след около 5 минути, без дишане, без кислород, настъпва мозъчна смърт. Така че нашите тела познават танца. Те непрекъснато танцуват. Това го казвам за всички онези, които казват: аз не мога да танцувам, аз никога не съм танцувал. Всеки един от нас танцува от момента, в който направи първия си, естествено, несъзнателен дъх, когато излезе от утробата на майка си, а може би много по-рано, когато клетките на двамата родители влезат в взаимодействие и се зароди
нещото, което по-късно става ново същество, и ние всички продължаваме да танцуваме до последния си, до сетния си дъх. Много е странно, че особено в последните така забързани епохи, които, както има и нови прогнози, че ние ще имаме все повече свободно време, вместо това свободно време да ни кара да опознаваме повече себе си, все повече ни отдалечава от телата, от телата ни. И ние не се замисляме върху това, че всеки един от нас има само едно единствено тяло, и то е с нас от първия ден до последния, и ние трябва да го обичаме, защото това е нашето единствено обиталище, в което се извършва този магически танц, наречен живот, и благодарение на което можем да встъпим в комуникации с други подобни същества като нас. Та какво е танца изобщо? Някой ще каже сложни фигури, пируети, ставане на палци. Всъщност танца е усилието ни да се свържем с някой от другата страна. И то обикновено е първото и най-рефлективно желание да се свържа с някой. Много преди мозъка да е конструирал в главата ни и след това да е стигнал до устата ни, онези смислови конструкции, наречени изречения, мисли, слово, език, с които много често вместо да се свържем с някой от среща, ние търсим начин да се скрием от човека от среща. Оказва се, че тялото е единственото нещо, което не лъже, и то не защото една от най-великите хореографки на всички времена го казва в едно интервю. Това е Пина Бауш, която в целия си живот е дала около 6 интервюта, и в едно от тях я пита защо предпочита да работи с танцьори, а не с актьори в нейните творби, които са винаги на някъде на ръба между танца, между театъра. И тя казва, защото танцьорите са единствените хора, които наистина познават умореното тяло и умората. А умореното тяло не лъже. Не знам дали сте забелязали, но много често, когато се видите за първи път се срещнете с някой човек, рязко изпитвате на чисто физическо ниво привличане. И то няма нищо общо с сексуалното привличане. А от допира на определен човек ви става приятно, някак си ледовете се стапят между вас и вие имате чувството, че го познавате от години, а в други случаи е обратното и няма се случва точно обратното, и това не означава, че вие сте лош човек или той е лош човек. Просто вие на физическо ниво, на телата ви не могат да се свържат. Та танца, неговата основна роля е това. И това изкуство, това занимание в хората е много преди да създадат езика, много преди да открият, че звукът може да бъде да се превърне в музика в едно от и оттам да стане в едно от най-великите и абстрактни изкуства, което е музиката, което може да разплаква и да размива. Много преди да намери, да открият багрите и формите и различните материали, в които може да комуникираме чрез изрисувани образи. Но за дълго време и все още много често мислиме за танца като нещо много непримитивно, но не до там интелектуално. Защото ние се раждаме с него, той е в нашите тела и за нас много често това е нещо, което е първично, значи не е толкова интелектуално. Защо направих цялата тази дълъг обзор върху танца и моите разсъждения за танца? Защото единствено танца, по мое мнение, не защото се занимавам с него, ви дава ключа да се свържете отново със себе си, и то с
допознаете собственото си тяло, не тялото, което ви облъчват, че трябва да имате, използвайки определени продукти и услуги, които се предлагат на пазара, защото те са безбройни. Под продукти имам предвид всякакви видове добавки и стимуланти, под услуги всякакви видове спортни активности, без да имам нищо негативно към спорта, но вече по много популярните, фитнес и така нататък. Защото когато човек танцува, той е най-близо до момента на духовния транс, до религиозния катарзис, или както искате да го наречете. Защото тогава, когато ти чуеш собствения си ритъм, усетиш желанието на тялото ти да се движи по определен начин, най-лесно или най-близко или най-силно се свързва с това, което е божественото в теб. Ако има въобще божествено, но аз дълбоко вярвам, че има, наречено по различни неща, това е онази магия, която ни различава от, да кажем, един лист хартия. Въпреки, че в листа хартия и в нас има еднакви атоми и електрони. Та за всички нас, които много често мислиме, че не можем да танцуваме, и за всички вас, направих това в началото. Ще кажете, да, това теб ти е лесно, ти цял живот танцуваш, направил си едно соло. И то, ще ви кажа колко лесно става, като ви демонстрирам как се роди това нещо. Всеки един от вас има ето тази топчица. Нали? В турбичките си. Моля, изведете я. Така, окей, може някой да не я извади. И сега просто мога да ви науча всичките на началото на това соло, а по-нататък всеки един от вас може да го продължи. А моето соло започва така. Три. И след това, това може да продължи до безкрайност. Сега, след като вече знаете началото на това соло, може всеки един от вас да извади това си устройство, да си пусне любимата музика и да се наслади на това как двете ви ръце се масажират една. Имаме 2 минути за това. Ще започнем всички заедно. Отново от тук. Всъщност, извинявайте, 3 минути имаме за това. Моето свърши бързо. Добре, окей. Няма да ви отекчавам. Това всеки може да го направи в къщи, в дома. Отделете време, в което наистина да можете да използвате тази топка и по друг начин, с друг образ. Помислете си, че тя е оцветява вашето тяло и се опитайте с бавни движения да оцветите тялото си в оранжево, като не пропуснете нито една малка точка от него. Ще бъдете учудени, ако го направите това 5 минути, след тези 5 минути как ще се почувствате.
ще бъдат очудени от това, че тези 5 минути ще бъдат равни на доста повече време отделено на фитнес, без да говоря против фитнеса, или на тичане в гората, и ефекта за тялото ви ще бъде много по-голям, защото това е момент, в който вие извършите тези неща, наслаждавайки се, оценявайки и харесвайки вашето тяло. Вашето тяло е уникално и то няма нито един друг човек на света, който да има абсолютно същото тяло. Значи то е съвършено. Обикновено, когато влезаме в фитнес залите или в балетната зала дори, за да не кажете, че говоря против фитнес и против спорта, също се отнася и за много често за танцовото обучение, и то обикновено за класическия танц. Влизайки в тези зали или подлагайки се на някаква такава специална тренировъчна програма, нашата основна цел, първата ни цел е да променим това тяло. А истината е, че за да бъдем, и това ви го казвам от опит, човек, който е минал през всички тези неща, истината е, за да бъдеш щастлив човек и наистина се чувстваш страхотно с тялото си, то да бъде страхотното тяло, което ти искаш да притежаваш, е, че първо трябва да го обичаш. Първо трябва да научиш всичко за своето тяло, да го опознаеш. И след това, ръка за ръка, защото не може да сте отделени, да направите промените или да вървите към образа, който бихте искали да създадете. Но никога на сила и с усещането, че ето това не ми харесва. Аз се харесвам такъв, какъвто съм, но заедно с моето тяло вървиме към едно по-съвършено битие, което бихме искали да имаме. Така че танцувайте всеки ден, намирайте по 5 минути, в които да се занимавате с тялото си и да намирате различни начини, по които то може да се изразява. Забравих, имам още 40 секунди, да ви кажа втората част на солото ми как е създало. За да не кажете, че съм скрил нещата. Просто взех един лист хартия и започнах да се движа, опитвайки се да го уловя. Този път беше неуспешно, няколко пъти стана успешно и оттам се рутиха движението. Така че вие можете да намирате различни неща. Може да вземете едно балонче вкъщи и с него да започнете да се движите. Защо ви давам всички тия уреди, въпреки че аз съм човек, който много мраза да виждам танца с уреди и атрибути на сцената? Защото те, вниманието и съсредоточаването в нещо толкова малко и просто, ще ви помогне да избягат от автоцензурата си, което е нашия най-голям враг. Ще ви помогне да се харесвате такива, каквито сте. Защото всеки един от нас е красив. Благодаря ви за вниманието.